Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Дориана Ранкова. Продължаваме темата за агробизнеса и ефективните стъпки за финансиране. Днес се проведе дискусия, организирана от Клуб Инвестор, на която се разнищиха въпроси по кампанията за директни плащания, конкретно зелените и обвързана подкрепа, също и програмата за развитие на селските райони. Гост на предаването е един от участниците на събитието, Чавдар Трифонов, управляващ партньор в Саван Хран Експорт. Преди да започнем разговора, нека да чуем няколко важни акцента от срещата. Обучение на общинските служби. Пак смятам, че не беше достатъчно така добре направено, по-детайлно, такова от какво те имат нужда, когато дойде земеделския стопанин да ги пита нещо конкретно и то да се случи. Информирането става, може би, за някой сега, а стопанската година започна миналата година, октомври. Тоест, той вече си е сложил културите на полето. Това е проблем. Новите моменти в политиката за финансиране на сектор земеделие няма как да не е свързан с основния инвестиционен инструментариум чрез програмата за развитие на селските райони. 2,3 милиарда евро чисти средства от Европейския земеделски фонд, 2,8 милиарда с съответното национално съфинансиране. Студиото на Инвестбук сме с Чавдар Трифонов, който беше един от лекторите на дискусията на Клуб Инвестор на тема ефективно финансиране. Говорихме доста, бяхте в панела, касаещ директните плащания и програмата за развитие на селски райони. Точно за това ще говорим сега. Така чухме какво каза заместник-министър Грудев. Много кратка част, разбира се, той беше доста изчерпателен, мога да кажа, на тази дискусия, но един от неговите изводи всъщност беше, че общата селскостопанска политика е една идея по-зелена и по-справедлива. Може ли да започнем с един такъв извод? Може ли да сложим знак за равенство между по-зелена политика и по-справедлива? Не знам дали е по-справедлива, със сигурност е по-сложна. Така ли? На първо място поздравления за събитието днес. Благодаря, да. Имаше хубав отзвук и сред колегите в бранша. Изненадах се, че не бяха много зърнопроизводителите, особено тия по-големите. Нека да кажем, че днес ще говорим през вашия поглед на зърнопроизводителите, точно така. Така, за съжаление, само това е погледа, който мога да ви покажа. От много от сектори, в смисъл, не малък сектор представяте, така че проблемите на подсекторите не разбирам, но мога да си говоря за практика как изглеждат нещата. Ако някои от колегите бяха там, ще е доста по-интересна, по-шумна и със сигурност по-неприятна за господин замминистъра. Сигурно, да. Макар че с вас си говорихме 150 хиляди регистрирани земеделски производители. Това никак не е малко. Трудно е да се обхване на всеки мъката и проблема, така да се каже, най-елементарно. Със сигурност е така. Говори се обаче за неравнопоставеност между зърнарите, така както се казват, и другите сектори. Има ли такава? Има буквално пропаст между зърнопроизводителите и... Какво я налага? Рентабилността. Чисто пазарно се получи. В продължение на много години зърнопроизводството беше много рентабилно. А другите сектори имаха нужда от допълнително подпомагане, допълнителна политика, допълнителен фокус към тях. И затова се получи един огромна пропаст. От едната страна зърнопроизводството генерира добър паричен ресурс, от друга страна едва му оживяват малките ферми, трайните насаждения, производителите на зеленчуци и плодове, животновъдите. Им поставено е началото, вижда се и в момента с директните плащания. Това е част, може би, от справедливостта, за която говорим. Да се надяваме. Началото е поставено. Вижда се, ще има специална плащания допълнителни за всички тези подсектори, които до сега бяха пренебрегвани. Това е едно добро начало. Надявам се да продължи, но те далеч нямат нужда само от финансово подпомагане. Те имат нужда да се работи с тях наистина по отношение на стратегия за сектора, на всичко останало, което не са само пари. Инвестиции, пазари и така нататък. Стратегия. Трябва ли държавата тук да подпомага такъв тип стратегия, или това е въпрос на бизнес планиране и на бизнес виждане? И тази информационна кампания, за която говорихме също, тя беше насочена чисто към насочване как се получават парите, какви са условията? Държавата трябва да слуша, трябва да
благоприятства добър диалог между сдруженията от въпросните сектори и администрацията, за да може да се получи наистина, за да могат те да предложат, да дадат своите предложения, как да се работи и ако няма някаква конкретна причина държавата да каже или не може заради тая причина, или да, нека да работим в тая посока. Със сигурност генератор на идеите и на стратегията трябва да си браншовете. Като казахте за въпросните обучения, въобще за информационната кампания, тя много закъсня. Имам колеги, това беше които... оценката им на Светлана Боянова, да, която чухме. Очевидно споделяте. Много. Имам колеги, които до края на миналата година си мислеха, че тази година мерките няма да влязат, особено за директните плащания, няма да бъдат въведени тая година. Кампанията започна преди 2 седмици. Колегите не знаят как да си подадат заявленията, а проблема е, че все още, както и Светла каза преди малко, има проблем с знанията и с обучението и на областните дирекции и на общинските служби. Така че няма кой реално да помогне в момента на фермерите. Убеден съм, че на един и същи въпрос, конкретен, практически въпрос, в 10 общински служби ще получите 10 различни отговори. Всъщност, днес чухме така едно оправдание или извинение или по-скоро обяснение на ситуацията, защо е така, тъй като други обстоятелства, друга работа и така нататък. Трябва ли да се използва такъв тип обяснение? Сега аз не мога точно да предам думите, какви бяха на министър Грудев, но беше в тази насока, че или по-скоро по-добре късно, отколкото никога. Министър Грудев нямаше какво да каже. Реално и нашите упреци в момента не са толкова упреци, не са заяждания, а са повече пожелания. Как и да стане по-бързо, да стане по-ефективно. За дискусията беше така или иначе, разбирам, че правителството в момента, в частност Министерството на земеделието и екипа, могат да се оправдават с цялостната обстановка. Те влязоха на тъгъдък в кампанията заради общата ситуация в страната, включително и тук колелото беше спряло да се върти, за да използвам точните думи. Конкретните, да. Това вече е цитат. Така е. Определено. Дайте да си поговорим конкретно за директните плащания, за които обещахме, стартираме. Зелените, вие вече ги споменахте. Какви са притесненията на вашия сектор конкретно за тези зелени плащания? Ако питате зърнопроизводителите, те не ги харесват в този вид. Не, че не харесват, че ще получават пари, не харесват точно частта с въпросните 5% екологично насочени площи, които трябва да бъдат или 5% от общите площи угари, или трябва да бъдат площи засети с култури, за които нито има пазар в момента, нито има условия да могат да се произвеждат и наистина да е печелившо. За повечето от колегите тези 5% означават реално загуба на площи, на които няма да бъде използван потенциала, ще се платят рентите, за да могат да получат за всички останали площи, за останалите 95% да си получат субсидиите. Тоест очаквате по-голямата част от тях да не я заявят тези схеми. Във всички случаи ще я заявят. Никой няма да избяга от парите, но за съжаление наистина става все по-трудно административно. Имам предвид от гледна точка администрацията на самите фермери да се справят. Много са изискванията. Става все по-трудно за малките фермери да успеят да отговарят на изискванията, за да бъдат публични, за да могат наистина да получат въпросните парички. Като споменахте малки фермери, вие днес засегнахте и темата за кооперативите. Това ли е всъщност панацея за този проблем? Това е едно от решенията. В Щатите, в голяма част от Западна Европа съществуват големи и може би в почти цялото земеделие в ръцете на кооперативи, обединения на производители. За съжаление, в днескашния ден в България нямаме нормативната база, на която да организираме въпросните кооперативи. Законът третира кооперациите, които са обединения на физически лица, но нямаме форма, под която може да създадем кооператив на съществуващи дружества, които да обединят сили и да работят заедно, да бъдат по-успешни. Тоест правната форма е необходима за едни по-облегчени условия, примерно кредитиране и така нататък. Кооператива и обединението, в смисъл в най-добрия вариант, така познат е въпросния кооператив, тъй като това е отворена форма, което означава, за разлика от търговските дружества, които могат да се формират от 10, 15, 20 производителя, при кооператива до година могат да влязат още 15-20 производителя. Обединяването ще им помогне в много посоки. От една страна ще
ще могат да имат обща администрация, особено която да помага на малките, да им помага с съвети и с консултации и по директните плащания, и по програмата за развитие на селските региони. От друга страна ще бъдат с много по-голяма сила на договаряне и като купуват голяма част от и торовете, и препаратите, и като продават продукти. С едно е да продаваш 300 тона пшеница, друго е да продаваш 5000 тона пшеница. На трето място, в цялата си инвестиционна дейност, програмата за развитие на селските региони позволява и тя е насочена и стимулира обединяването на земеделците. Само като пример, вместо всеки от земеделците да си построи по един склад за съхранение на 5000 тона зърно, могат заедно да построят един такъв за 50 000 тона на правилно място, с добри възможности за сушене. Да, мащаба е различен. А освен това и самата програма им позволява да кандидатстват за много по-голям проект. Всеки отделен фермер може да кандидатства до 1,5 милиона евро проект, докато обединението на фермерите могат до 5 милиона евро. А освен това, за съответните 5 милиона евро, такова обединение може да получи до 90% субсидия. Разбирате, че е огромна разлика. Разликата не е малко определено. Какво е отношението на държавата? Всъщност повдигнахте темата, но тя не се доразви чак толкова сякаш днес. Може би не остана време. Надявам се това да е причината никой да не я поеме. Отношението трябва да продължим да го говорим и надявам се те максимално бързо да откликнат с конкретни законови заявки. Лично така бранша съм убеден, че ще влезем и асоциациите, ще помогнем с практика от други страни и можем да помогнем в подобен законопроект, който да регламентира учредяването на кооперативи. Обвързана подкрепа, това е другото звено, което също е много интересно. Аз конкретно ще завъртя всъщност темата за обвързана подкрепа с протеиновите култури, тъй като в понеделник правихме също и едно участие с Светлана Боянова, което изразим голяма удовлетвореност, че съществува тази опция. Какво представлява тази опция за вас всъщност? Тя е опция, която едва ли голяма част от големите фермери въобще ще тръгнат към нея. Допълнително това са възможности. От една страна са обвързаната подкрепа, която е ясна. Тя ще отиде основно при производителите в подсекторите. Зеленчуци, плодове, животновъди, които имаха нужда от тая подкрепа. По отношение на протеиновите, там са култури, както казах, които нямат особен пазар в България. Нямаме практика в сеитбата и ми се съмнявам, че на практика ще видим, въпреки голямото подпомагане, което има за тях, ще видим наистина големи площи от засети с въпросните протеинови култури. Може би те са решения за малките фермери, но се опасявам, че накрая ще стигне до ситуация, в която малките фермери да имат по едно малко количество боб, соя, леща или каква нахут в складовете си и да не могат да намерят на кого да ги продадат. Пазар. Това е важно, разбира се, условие. Превключвам веднага към друга много интересна тема. Застраховането или по-скоро неработещите застраховки, по ваше мнение, отразихме също днес на дискусията. Може би в контекста на това, че държавата наскоро подкрепи животновъдите с 600 000 лева предвид бедствията. Не е работа на държавата да се занимава с обезщетяване на стопаните от тия бедствия. Виждате, последните няколко години при нас се случва бедствие след бедствие и винаги има пострадали. Редно е всички стопани да застраховат продукцията си. Също така е ясно, че съществуващия в момента модел на земеделските застраховки не работи. Фермерите не работи, защото обикновенно фермерите остават разочаровани от обезщетенията. И заради това избягват или правят абсолютният минимум на застраховката, който фермерите са приели, че модела не работи и затова не искат да харчат пари за него. Не работи, тъй като много примери, но най-общо в момента, в който се случи някакво събитие, експерти на застрахователната компания идват, оценяват каква е щетата и обикновено тя е много по-ниска от очакванията на фермерите. Редно е да отидем в посока американския модел, или тук също е приети в много от западноевропейските държави, да застраховаме приход на единица площ. Това е много лесно. Примерно казваме, че приема се, че застраховаме 150 лева и оттам нататък, ако дори да получим нещо по-малко като добив от площта и по-малък приход съответно, ние ще бъдем компенсирани до въпросната застрахователна сума. Това е модел, който в Америка работи много отдавна.
Вие ще повдигнете ли такива предложения от сектора? Разбира се, трябва, за да почне да работи, наистина този модел трябва нещо да се промени. И кой да го направи, ако не точно най-голямата част от сектора, когато са зърнопроизводителите. Реално ние сме също постоянно изложени на риск и зависими изцяло от природата в момента. И не смятаме, че съществуващия модел може да ни свърши работа. От друга страна, програмата за развитие на селските региони предвижда субсидиране на премията, така че едновременно трябва да работи бранша, заедно с застрахователите и държавата, за да стигнем до нов модел, в който държавата, в смисъл през програмата за развитие на селските региони, да субсидира част от премията и по този начин реално фермерите ще са по-мотивирани да застраховат. Да, определено огромно улеснение. А конкретно условията за това субсидиране, може ли да ни кажете? Не съм запознат в конкретика. Конкретно, добре. Прескачаме ги леко. Така, към програмата обаче за развитие на селски райони. Знаеме всъщност след Великден, мисля, че на 14 април се отваря мярка 4.1. Една от най-интересните. Министър Грудев днес каза, че прозорът ще бъде достатъчно голям. Очаква се, мисля, че и още веднъж да бъде отворена мярката. Изобщо, какво е положението за вашия сектор, тъй като се говореше, че всъщност за вас ще са най-големите предизвикателства? От гледна точка на събиране на точки. Мисля, че ще успеем, въпреки че дават се допълнителни точки за всички останали подсектори, което е и нормално. Наистина имаха нужда от въпросната подкрепа. Всичките тези по-малки сектори. Зърнопроизводството ще успеем да съберем точките със сигурност, за да можем да кандидатстваме. Естествено, програмата за развитие на селските региони все още не е одобрена окончателно. В момента стартираме подмярка 4.1 на риск на бюджета. Естествено, имаме неофициално одобрение от Брюксел и се надяваме съвсем скоро тя да бъде приета в цялост и да можем да работим и по така наречените интегрирани мерки, и по интегрирани проекти, да работим и по иновациите, за да може наистина тогава по-големите ферми, по-големите стопани ще могат наистина да събират допълнителни точки и през тези модели. Сложно е. Аз днеска повдигнах една от темите. Това е за селските региони и за определението на селските райони. Оказва се, че в България има много райони, които по една или друга причина, въпреки че основният поминък в тях е също земеделието, не са попаднали в дефиницията на селските райони и не могат да събират достатъчно точки. Случва се буквално през 5 метра съседни ниви, тъй като са в различни общини, съответно да могат да получават различни точки. Това от една страна е лошо за стопаните, но от друга ден ще е много тежко и трудно и за работа на самите общински ръководства. Стигаме които ще трябва да правят капацитета на администрацията. Не толкова капацитета на администрацията от една страна, но имам предвид, че едната дори да искат да кандидатстват заедно, за да направят път или нещо подобно съвместно по програмата за развитие на селските региони, ще се окаже, че едната община събира достатъчно точки, а другата не ги събира, тъй като едната е селска. Да. Интересен казус, определено. Днес стана въпроси за евентуална индикативна програма но всъщност министър Грудев каза, че това ще стане след официалното приемане на ПРСР. Необходима ли ви е такава обаче преди това и по принцип може ли да се създаде такава преди приемането официалното? Лично аз не можах да разбера много точно за какво става въпрос. Според мен от това, което разбрах, нищо не е необходимо. Трябва да положим максималните усилия в момента максимално бързо да бъде приета програмата в цялост и оттам нататък да се съсредоточим. Ще има достатъчно голям прозорец, всички да установим точните параметри по всички подмерки и да кандидатстваме. Споменахте между другото иновации. Ние сме си говорили тук няколко пъти за различни софтуери. Такива неща прилагате ли при вас и лесно ли се финансира иновацията по принцип? Програмата тази година програмата за този период предвижда да го финансира в рамките на няма сетя коя точно подмярка е, но до 1 000 000 евро ще се финансират подобни проекти с участието и на научни институти, различни университети, които да работят развойно по различни проблеми. Дали ще са производствени, дали ще са логистични, дали ще са маркетингови и така нататък, ще може да се работи. И е добър стимул да пробваме наистина да въведем някакъв ноу-хау, независимо дали ще е в съхранението, дали ще е в експедицията, дали ще е в начина на маркетиране. Мисля, че в България е крайно време да се създаде
пазар, електронен пазар, който е вътрешен пазар електронен на този тип продукция, което е една от нещата, които може да се работи по тая подмяна. Добре, всичко с цел конкурентоспособност, подобряването й, а предвид ситуацията в момента и вече от година и с Украйна и с Русия и ембаргото и така нататък, каква е конкурентоспособността на България в този сектор? Ситуацията с Русия и Украйна, най-вече с Русия в момента на първо място, вкарана в много тежка ситуация. От една страна, нашите производители не могат да пласират. Русия беше голям пазар, включително и на българската продукция. Така че нямаме излъз на нашата си продукция. От друга страна, бяхме заляти от продукция от други европейски държави, които наистина имат свръхпроизводство и без руския пазар нямат изход на продукцията си. Полша, Холандия, Германия буквално подаряват стоката си на изключително ниски цени, което допълнително натиска съответно и нашите производители в България. Това се отнася основно за плодовете, зеленчуците, животновъдството до някъде. Също и основната преработвателна промишленост, имам предвид консерви и други от хранително-вкусовата. От страна на зърнопроизводството ситуацията с Русия и Украйна ни помага, доколкото ние сме един стабилен остров в Черно море. Там е много нестабилно, никой не знае, дългосрочни договори не могат да се правят, така че тук в момента българската стока е желана и българските партньори са желани. Тъй като днес спокойно може да се договорира и нова реколта в България, нещо, което в Украйна е практически невъзможно. Никой не знае какво ще стане и камо ли в Русия. Тези тежки условия там ни помагат днес. За съжаление, в началото на следващия сезон маркетингов от юли нататък може да се окаже, че Русия, която не може да продава, не че не може, но вероятно няма да иска да продава в Европа, една голяма част от нейната продукция ще бъде насочена на пазари, на които ние също работим. Това е Северна Африка, Близкия изток, което означава по-голяма конкуренция. Което означава съответно за нашите производители допълнителен натиск и по-ниски цени. Как виждате, ако трябва да направим така на смела прогноза до края на 2015 този пазар ще се промени ли извън Русия? Украйна дали ще възвърне, тъй като е огромен конкурент във вашия сектор, дали ще се възвърне на пазарите? Много ще е трудно за Украйна. Там не е проблема, вече не е толкова външно-политически, колкото вече имат голям икономически проблем. Няма достатъчно финансиране, все по-трудно става за фермерите да финансират новата реколта, така че по-малко площи, по-малко третирани с торове препарати означава по-ниски добиви и означава като цяло по-малко производство от Украйна. Финалните ви думи, ако искате да добавите нещо за вашия сектор като предизвикателство и да обобщим, ако искате, дискусията днешната като ценност и ефективност. Зърнопроизводството, зърнотърговията, преработвателната промишленост така се радваха през последните години на една добра рентабилност. Това беше сектор, който почти не усети кризата от 2008-2009 година. Продължава да е достатъчно атрактивен. Съответните субсидии и тази рентабилност се отрази на рентите, които се даваха, оттам и на цената на земята, което накрая направи всъщност много от българските граждани доволни. Това, което може да очакваме и се надявам днешната среща да беше една добра заявка, е да има по-добра чуваемост с администрацията и да работим заедно по-добре. Благодаря ви много за това участие. С нас беше Чавдар Трифонов, управляващ партньор в Севан Хранекспорт. Това е от нас за днес. Ако имате въпроси или предложения за теми, може да ни пишете на имейл, изписан на екрана, или да ни потърсите във Фейсбук. Сега останете с програмата на телевизия и радио България On Air.